поета Георги Рангелов, той го каза това нещо. Доволен съм и ми се иска, както миналата година, които присъстваха на изложбата, аз още тогава ви поканих на тази изложба, сега и новите хора, които са дошли, сега виждат изложбата, ви каня за следващата, само че не знам кога ще бъде. Само ще ви се обадя по телефона за часа и мястото. Вие другото го знаете. Дано съм провокирал вашето мислене и особено да съм предизвикал добри усещане във вас, гледайки моите неща. Верно, създават се с болка, с напрежение, но и с голямо настроение. Трябва да ви кажа, това е лекарството за моето здраве, колкото съм здрав. От това по-хубо лекарство, опитайте, ще видите, че е много интересно, няма да ви дойде на ума за нищо. Благодаря ви още веднъж. Живи и здрави бъдете. Винаги ще ви каня, когато мога да ви пиша. Голяма благодарност на моите приятели Димитър Бегунов го няма, който е един от хората, който създаде рекламната работа и рекламите на Георги от Централния съвет, на генерал Висанов също от Столичния съвет и на хората от този културен център, военен културен център. Благодаря ви и отзовавайте се повече, помагайте на културата, иначе ще я забравим. Всичко добро. Да забравя още едно нещо, понеже жена му го критикува винаги, когато работи. Предполагам, че тя е подредила тази критична част назад. Така че от нейно име и от него. Заповядайте, след като разгледате картините, да се почерпва. Тази изложба е подготвена в разстояние на няколко месеца, да не ги казвам колко са, но всички картини са правени тази година. Нищо повтарящо се от миналата изложба, която беше миналата 2007 година. Тя се казваше Пролет 2007. Ето сега се подготви изложба под мотото Танцувай, пагане.
така я кръстих тази изложба, защото трябваше да направя, така си бях поставил за цел, да направя няколко картини, колкото на военна, толкова на патриотична тема, да припомня на нашия зрител, особено на младия зрител, че тази България е създадена на тази земя, която трябва да се обича, трябва да се развива, трябва да се утвърждава и трябва да я бъде във времето. Тук на тази земя Аспарух е казал, тук ще бъде България, това е най-красивото място на планетата и ние трябва да се научим и да продължаваме да го ценим, да ценим този завет на първия създател на държавата. И затова реших да кръстя тази изложба «Танцувай, пагане» и не да покажа в план пагане как танцува, а как изпада в екстаз от радост, че на тая красива част от планетата ще бъде България. И затова има и няколко други картини, които показват каква трябва да бъде традицията на българското воинство, на българина, за да пази държавата си. Малко носталгично, но с много болка подхождам към този въпрос. И в същото време, в основната част, показвам пейзажната форма, красоти от природата, които са на всяка крачка. Показвам фигурални композиции. Моята любима тема е този красив кон, който препуска в различни пози и той се стреми към свобода, към съвършенство. За да направя тази изложба, както и другите предни изложби, аз съм минавал през една организация, която събира в себе си поствоенното воинство. Тоест организация, която събира силите на офицерите и сержантите от българската армия, които са излезли вече от редовния строй. Тази организация ми помага в организацията на моите изложби. И винаги с тяхното присъствие показва, че е зад гърба ми. И затова аз минавам през тях, колкото изложби да съм направил в последно време, с тяхна помощ, аз даже и по време на самото откриване, аз подчертах моите колеги от Съюза на запасните офицери, преди всичко моят приятел, изкусния и журналист, и художник, фотохудожник Димитър Бебенов. Той ми помага във всички изложби, ми е помагал в рекламата, в разгласяването, в подпомагането, в даване на кураж. Това е Митко Бебенов. И ще работим с него, докато сме живи и здрави. И така вървят моите изложби с помощта на тая организация. Не, че не мога, ама тук са съсредоточени всички мои приятели, мои бивши и настоящи приятели, колеги. И с кого да имаш обща приказка и общи думи, ако не с точно с тия хора, които заедно сме страдали и по-рано и продължаваме да си страдаме, особено в сегашните времена, които са така пренаситени с човешки проблеми, да не знам. Докато можем, ще караме. Ще искам да кажа нещо, което го пазя така. Не е особена тайна, но в край на краища това засяга мен и моето семейство. Тази изложба аз се посветих на една забележителна дата. Това беше 19 октомври
когато с моята съпруга навършихме 50 години от съвместно съжителство. Това, не знам, чувал съм, че му казват златна сватба, може да е така, но действително 50 години с един човек да споделяш и мъки, и хубави неща в живота не е малко и се заслужава едно такова посвещение. Не го обявихме така на всеуслушание, но ние двамата с жена ми си знаехме и дадохме една съвсем скромна почерпка за наше здраве и с вътрешно пожелание да преживеем още по-дълги години. Имам един такъв навик тук от няколко изложби. Да каня своите почитатели и зрители още от самото откриване на изложбата, да ги каня да посетят следващата ми изложба. Обикновено ги правя изложбите на всяка година или през година, но още сега им казах да си знаете, че сте поканени на следващата ми изложба, само ще ви се обадя да ви кажа часа и мястото. Така че, като открия една изложба, мислите ми са насочени за следваща, която да бъде също посветена на хубавите отношения между хората, на красотата на живота. Лошото го срещаме често, не е хубаво да го преживяваме, но ми се иска, докато съм жив, да правя изложби, т.е. да използвам времето, да каня своите почитатели, да се виждаме, това е най-важното. Да може да се виждаме и да споделяме хубавото от нашия живот. Накрая искам да благодаря на всички мои почитатели, на тези, които винаги се отзовават на моята покана да посетят и да видят моето творчество. С голяма благодарност и с голямо уважение към всички. Затова, мили приятели и познати, нека да се усещаме близко, макар и по-рядко да се чуваме, ама да използваме всяка възможност да се виждаме, да си пожелаваме най-хубавото, пък каквото живота покаже. Благодаря ви още веднъж. Желая ви живот и здраве и бъдещи срещи.